Добро утро! Епизод номер 76 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е малко повече любопитство. Малко повече любопитство. Какво означава това и защо е заглавен на цял епизод? От вчерашния ден в много интересни случаи, явно това обаче била последната капка по темата за любопитството, защото има някакво количество натрупвани и от предходните разговори и обучения, които имаме с хората. Това, когато се появи някаква фрустрация, гняв, когато се усеща или разочарование, когато имате усещане, че не ви разбират, или когато, всъщност, да, когато сте в този спектър на негативните емоции, едно от нещата, които могат да ви вкарат в ресурсно състояние, излиза и от споделянето на хората, ако го забелязвам и по себе си, е да се опитате да замените нетърпението с любопитство. Нетърпението към това да бъдете разбрани, с любопитство да разберете другата страна. Говорихме в някои от предходните епизоди за това, че за да си свършите работата и за да си постигнете целите, е необходимо първо да разберете хората, след това те да ви разберат и след това заедно да се движите напред. Но много трудно може да проявите разбиране през слушане, ако няма любопитство. Тоест, вие, даже бих казал, почти невъзможно. Тоест, ако няма любопитство към същността на човека, към неговия мисловен процес, алгоритъма, по който неговите мисли вървят, какъв е неговия алгоритъм, какви са причинно-следствените връзки, кои са вярванията, кои са аксиомите, теоремите, менталните модели, които този човек използва да стигне до точка Б. Всеки един разговор, всяка една среща под една или друга форма в моя стремеж за опростяване не е нищо друго, освен движение между точка А и точка Б. И когато точка Б е различна от вашата, или по-скоро, когато маршрута, по който хората достигат до точка Б, е различен от вашия маршрут, различен от вашия алгоритъм, по който взимате решения, много лесно може да превключите в режим на нетърпение, да нямате търпение да изслушате човека до края, да го прекъснете, да обясните втори, трети път, или да усещате дори безпомощен, че не ви разбират. Но ако замените тази фрустрация с любопитство, да видите какво всъщност има предвид този човек, това е един от начините, по който може да от една страна вие да се вкарате в ресурсно състояние. От друга страна, което е може би по-важното, е да вкарате човека от среща в ресурсно състояние. Защото това беше една от темите, които напоследък и може би винаги ще бъде за това как тогава в един момент менеджерите влизат в екипните срещи и има мълчане. Хората в един момент спират да дават предложения, дори спират да опонират на нещата, които абсолютно няма смисъл за тях. И защо се получава? Естествено, тук отговорността е на 100% на менеджера. Ако имате случай, в който не е при хората, ако имате случай, в който имате пълна зала с умни, интелигентни, амбициозни хора и никой не взима участие активно в срещите, това е заради вас. Заради никой друг. Само заради вас. Ваша работа е да провокирате, да създадете среда, в която хората нямат търпение да споделят мнението си. От една страна мнението, което имате, от друга страна мнението, което може би ще се появи в самата дискусия. Какво се получава обаче на практика? В желанието си вие да убедите хората във вашата идея или по-скоро в начина, по който да си постигнете целите, че нали, той е много прав, вие имате най-много опит, най-голямата широка визия. И опитвайки се да убедите, зад това желание за убеждение, може да проверите дали не седи едно заболяване, аз го наричам addicted to being right, т.е. дали го няма това желанието ви да докажете, че сте прав зад него, дали не, нямате пристрастеност да се доказвате, че винаги сте прави и да асоциирате това, че правилно аргументирате тезите си с това, нали, дали достатъчно добре си вършите работата като менеджер. Но, обратно, хората мълчат. Защо мълчат? Ами защото вие от една страна сте всъщност това, което получават, не е изслушване и вникване, а това, което получавате, контраргументи от ваша страна и аргументация колко сте прав. И забележете, вие може наистина да сте прав,
може би вашия път до достигане до точка Б наистина да бъде най-краткия, най-ресурсно ефективния, но кой ще пътува този път от точка А до точка Б? Хората ще го пътуват, така че се заслужава да видите кой е техният алгоритъм, кой е техният маршрут, който те виждат, да бъдат изслушани, да бъдат видяни. Това беше вчера нещо като за пореден път, нали, силата хората да бъдат чути. Колко е такова семпо нещо, как отваряте, като както в предходния епизод ви споделих, тренираме менеджерите да развият коучинг уменията, едно от нещата е слушането, активно слушане. И хората почти винаги, когато за първи път практикуват в триади коучинг сесии, едно от основните споделяния, нали, колко е мощно това да имаш усещането, че някой ти отдава 100% от вниманието и те слуша с любопитство, без оценки, без осъждания, без да каже какво не работи. И този семпъл акт на слушане всъщност е толкова мощен и няма нужда да отидете в някакво обучение, за да го... Но може би има нужда, защото то е нещо лесно, което може да се направи, но не се прави, нали, забързане в ежедневното и какво. И тогава, когато хората влезат в тренинг залата, донесат се всички теми, които са от работната среда и просто има човек, който дори, нали, за целта в тренинга, от една страна хората тренират уменията, коучинг уменията, но от друга страна работят по реални казуси, така че има двоен ефект. От една страна разрешават реални казуси, от друга страна всъщност тренират уменията, т.е. придобиват тези умения, които са transferable, както и да е. Т.е. могат да бъдат пренасени, независимо в коя позиция се, но от друга страна по конкретните теми, когато направят някакво завъртене по няколко коучинг сесии в рамките на тези два дни, наистина всъщност може би дори се отмята повече задача, отколкото ако са на работните си места, където всеки ги прекъсва, има голямо жужене в офиса и общо взето възможността да се концентрират и по-стратегически да помислят върху работата си, като че ли я няма или е така малко посмалена. Докато в тренинг залата имаме важни теми, важни актуални горещи теми, имаме подход, методология, алгоритъм, върху който да работят и в защитена среда, и това отваря пространството. Но тръгна да го говоря това, гледна точка на това, че не е логично и не е ефективно това нещо да се случва само в тренинг зали. И тук вече може би топката при вас, да си, особено след като минете някое обучение, особено нашето обучение, да продължите това нещо дори самостоятелно. Т.е. самостоятелно да си поддържате средата върху. И ние всъщност честно казвам това го правим за по-голяма част от клиентите. Продължаваме под една или друга форма с мастермайнд формати, индивидуалния коучинг, естествено той си продължава и така нататък, така нататък. Но това може да достигне до всички нива в организацията едновременно. Тогава просто когато има едно по-високо осъзнатост и по-голямо любопитство. И всъщност това е темата. Повече любопитство към човека. Не към... Всъщност на вас може да ви е интересен и проблема или темата, но по-скоро повече любопитство към човека. Начинът по който той разсъждава, начинът по който тече неговия мисловен процес. И това, което ви каня едната минута, която ми остава, е да още днес, независимо кога гледате или слушате този епизод, да си позволите само един път да превключите от режим на това, примерно, изпитате нетърпение, гняв, разочарование, каквото и да е. Ако го изпитате, просто да превключите, тествайте само и напишете си, един от най-сигурните начин, до 5-6 секунди, ако не си запишете на тефтера това, което имате като идея, няма въобще да го запишете. Това го разбрах вчера по време на една вечеря, че до 5-6 секунди има и TED Talk по тази тема, така че слушайки всичките тези епизоди, вече сме до епизод 76, напишете си нещата, които си взимате, които са ви важни, до 5-6 секунди, след това няма да ги запишете и ги използвайте. А за сега каня поне един път да вкарате повече описува в деня. И две неща, кое е най-ценното нещо, което си взимате от това видео, и на второ място, как ще го използвате. Хубав ден, ви пожелавам и наскоро.